С гол в последната секунда на продължението Ботевратца попари усмивките на пловдивските локомотивци, които вече се виждаха победители в един тежък и равностоен двубой. Първото полувреме ще се запомни с няколко фрапиращи пропуски пред двете врати, като за гостите се отличи Илиян Йорданов, който от 2 метра стреля във вратаря Веселин Цветковски, а от домакините 100% положение пропусна Светослав Валериев. След почивката Ботев тръгна по-смело напред, но гостите го матираха с бърза контратака в 64-та минута, когато след пробив на Драги Коцев в полевия фланг, Базил де Карвалю отбеляза с глава за 0-1. За върчани изгодни положения пропуснаха Илия Илиев и Румен Ангелов. Накрая Локомотив бяха наказани, когато след корнер дори вратаря на Ботев отида да изравнява и щастието се усмихна на резервата Николай Владинов. Отбора на Ботев Враца е стимулиран от други отбори, и то не от един, а от два.